Не съвсем, защото в студиото влизат следващите ни гости. Аниела и Пламен Русеви, здравейте, добре дошли. Здравейте. Ще говорим за Webit, един фестивал, който мисля, че това е неговото 10-то юбилейно издание, нали така? За иновации, за технологии, за предприемачество. Гледахте ли вас да същият, между другото? Разбира се. Да, гледали сте го до вечера, можете да го видите и в ефира на Нова телевизия. Кажете какво да очакваме тази година от Webit? С какво ще ни изненада света на високите технологии? София ще стане дигитална столица, нали така? София е дигитална столица вече. Така. Това беше един от нашите проекти, които стартирахме преди няколко години. И сме особено щастливи от факта, че вече международни медии, когато пишат за София, слагат тиренце София дигитална столица. И то не е случайни големи международни медии, което е страхотно признание не само за Webit и за това, което правим, а за всички, които стоят за този проект. Защото ние не сме сами и всъщност това са много хора, които работят денонощно. Всъщност, вие сте негови основатели. Нека да кажем това, може би пропуснах началото, и основни организатори на Webit всяка година. 26 и 27 юни. 26 и 27 юни. Да, много участници ли очаквате? Над 420 са само лекторите, които идват да говорят. Само лекторите. Такова нещо в Европа се случва само на още едно-две места. А иначе участниците, към настоящия момент, колко регистрирани има, няма? До момента са над 5300. Очакваме да станат над 6000. Забелязала съм, защото с господин Русев и друг път сме си говорили, когато дойде време за Webit, че винаги има нещо, което е черешката на тортата, нещо, което е много впечатляващо. Тази година кое ще е то? Четох, че робота София идва в София. Те е цяло дърво с череши, не е само една черешка. Защото даже имахме преди по-малко от седмица разговор с ваш колега от Световна глобална медия и те пристигат, както над 300 други медии, които пристигат в България, за да отразяват Webit. И им казахме, те казаха, може ли да направим интервюта, разбира се, това е част от организацията на такова голямо събитие. Изберете си, им изпратиха колегите, които се занимават с медиите, им изпратиха списък. Отговора беше, ама вие имате толкова много, как да си избереме 10 само. София е онова, което демонстрира докъде са стигнали технологиите. Хуманоиден робот е нещо, което ние сме чели в фантастиката, когато бяхме по-млади, и сега децата продължават да го четат и си мислят, че е фантастика една голяма част от тях. Но всъщност не е. Той съществува, тя съществува, и не само, че съществува, тя има и гражданство вече, има паспорт. Даже наскоро издадаха и дебитна, кредитна карта. Банка я издаде. С какво гражданство е тя? Саудитска Арабия. Което е много странно. Значи има право да шофира. Вече, вече, да. Разбира се, това съвсем не е вече черешка на тортата, защото това просто е все още една машина, с която може да се води някакъв вид диалог. Наред с това обаче тук идват глобални лидери от над 110 държави. Тоест, хайде да кажем какво е черешката на тортата за България. България се превърна в нещо, което много малко държави по света могат да си похвалят, че е. А именно точка, в която мотивира 110 държави да литнат и да кацнат, да бъдат тук и да говорят не само за бъдещето, да говорят за това как то ще изглежда и да го направят такова. Черешката на тортата тази година е присъствието на над 1000 политици. Като започнете от премиер-министри, министри, преминете през, като говорим за министри от Франция, дигиталния министър, един от така знаковите в Европа. Говорим за министри от Великобритания, Ирландия, Естония, Чехия, Германия, премиери и бивши премиери на Белгия, на Финландия. Това е среща на най-високо ниво за всичко свързано с технологиите. А технологиите са всъщност това, което оформя бъдещето. Сериозно присъствие. Това е само за политиците обаче. Като говорим оттам нататък за бизнеса, тъй като няма да употребявам брандове, знае, че не трябва в студията в България, но тук пристига човека, който е председател на фирмата, която е най-големият производител на телекомуникационно оборудване в света. Наред с това е производител и на третия по големина производител на телефони. Председателя.
оборота на тази, на тази корпорация е два пъти по-голям от брутния вътрешен продукт на България. И то е един от 400-те, които идва. Представите ли си за какви възможности говорим? За огромни. За такива, за които всяка една друга държава може само си мечтае. Мисията каква е? Ако трябва да съберете в едно изречение мисията на Webit, защото вие имате дълъг път до тук, аз казах 10 години вече. Как би звучала мисията на Webit? Аз може би бих допълнила това, което той казва, че всички тези хора кацат в София, 2 дни, 3 дни са тук. За мен по-важното е, че те се връщат и инвестират в България. Естествено, може би не всички, но все повече и повече. Защото голяма част от тези технологични компании вече имат центровете си за тази част на света тук. Така че за мен по-важното е, че те по време на Webit те идват, влюбват се в България, в София, в, ако щете, този вайб, който ние създаваме на, на града и на усещането какво се случва в София и в България, но по-важното е, че те се връщат, инвестират и всъщност създават бизнес. Да. Мисията е много проста в случая. Ние го правим, може да не сме вечни, но сме постоянни. В една държава не може да има развиваща се екосистема, ако тя не е свързана с останалия част на света. Обикновено, когато искаш да постигнеш мечтите си, те са свързани с нови технологии и въобще свързани с бизнес, ти трябва да отидеш там, където е бизнеса. Това, което ние правим, е не Мохамед да ходи при планината, а планината да дойде при Мохамед. Целият свят пристига в София. Българите са домакини. Не са само домакини на тези, които променят света, защото аз казах само един от тези председатели. Ама те, всички световни компании, която се сетите, от първите 50 в списъка световни компании са представени или от президента си, или от изпълнителния си директор, или от основателя си, или от вице-президентите си. Сега, няколко философски въпроса, защото всички виждаме колко бързо се развиват технологиите, как и понякога ми чувство, че човешкото съзнание дори не може да ги обхване и осмисли преди да се появи следващата. Но има хора, знаете, които се страхуват от това. Какво бихте им казали на тях? Най-вероятно, че няма как света и неговото развитие да забавят своя ход, но все пак. Да се подготвят, т.е. няма нищо страшно, напротив, технологиите могат да направят живота на хората по-хубав, ако те бъдат използвани по правилния начин, т.е. на Webit те могат да надникнат в това бъдеще, да дойдат да чуят и да видят какво е бъдещето на професиите. Не да се плашат, че технологиите ще отнемат техните професии, че роботите ще изместят хората, какви са знанията, които трябва да придобият, за да се адаптират и технологиите да бъдат в тяхна помощ. Всъщност това е... Сигурно роботите ще изместят хората. Бъдещето е... Връщам се към въпроса ви за мисията на Webit. От една страна мисията е България, дигитална България. От друга страна мисията е да образоваме хората. Тези две мисии в случая вървят ръка за ръка. Когато света нарича Webit Давос за технологичната индустрия, това може само да ме радва, но мен ми се иска след известно време да наричат другите градове София за технологичната индустрия и за това работим. Това е нашата мисия. Разбира се, ние работим и с индийското правителство, и с сингапурското, и с много други в тази посока, но в случая тук в България е мисия, там е бизнес. Кажете му вашия личен свят, технологиите, до каква степен присъстват. Вие сте семейство, имате деца, нали така? Да. Мислих си снощи, ние едно време си играехме на седморката на Блейк, на изоставени панели някъде зад блока. Вашите деца с какво си играят сега? Нашите деца всъщност нямаха достъп до абсолютно никакви технологии до преди няколко месеца, а те не са съвсем малки вече. И как излезе духа от бутилката? Ние вкъщи сме много офлайн като цяло. Така че нямаме, като казвам, офлайн. Да. Мисля, не им се разрешаваше да има достъп до технологии. Да. Не, че нямат. Да. Не им се разрешава, защото в момента за технологията се развива толкова бързо, че преценихме, че няма нужда да ги обременяваме с нещо, което няма да съществува буквално след няколко години, например телефона.
тази тухла няма да съществува по начина, по който съществува днес. И за да имат достъп до телефон, означава ние да обременим тяхното съзнание и то да не бъде отворено. И тук много важно е да кажа всъщност, защото казах нещо, което мога най-вероятно сега хората вкъщи, докато си правят палачинки, казват, гледай го, толкова неща говори за роботите. Да, роботите ще изместят хората. За първи път в историята на развитието на индустриалните революции, на която сме сега свидетели, четвърта и следващата пета, хората нямат, до сега технологиите са заменили ниско квалифициран труд. Изместват човека, който подрежда нещо в машините и се появява такъв робот или такава машина, която прави това сама. За първи път роботите и изкуственият интелект добавят стойност на съвсем друго ниво. Тоест създават високо квалифициран труд. Затова е и Webit. Затова и то се налага като такъв световен форум и затова ние работиме толкова много, за да го налагаме. Защото хората казват, че внезапният успех е в момента е резултат от поне 10 години работа. В нашия случай е така. Нищо внезапно няма в това, че целият свят се събира на Webit и то в София. Въпросът е в това, че ние трябва да говорим. Трябва да говорим за това какво ще се случи. Кой трябва да бъде на Webit? Ами всички българи могат да бъдат на Webit, защото това ще им помогне да видят какво е в бъдещето на тяхната професия и още повече, да видят бъдещето на техните деца. В каква посока те трябва да ги профилират? В каква посока трябва да развиват техните умения? Защото аз сега, ако ме питате какво би трябвало да прави едно дете на възраст между 7 и 10 години, аз със сигурност бих тръгнал в посока да го развиваме в посока творчество, в посока социални умения, така наречените меки умения, защото в момента една голяма корпорация с три букви вчера обяви създаването на един суперкомпютър. Да ви кажа какво значи този компютър много сега. Да. Това означава, че в рамките на 305 дни, ако всеки един човек на планетата Земя прави всяка една секунда по една калкулация, този компютър е прави за една милисекунда. Тоест всички хора на планетата цяла година, ако всяка секунда смятат, ще сметнат това, което този компютър го прави за една милисекунда. Тоест, колко умни могат да бъдат децата, обучени по математика в училище. Да. Трябва да развиваме много повече меки умения от децата си и затова за всичко това толкова много тема 12 събития на Webit. Здравеопазване, киберсигурност, умни градове, всичко това идва. Имах още много въпроси, но времето ни, за съжаление, изтече. Обещайте ми още един разговор, в който да ми разкажете как си представяте града ни след години или собствения си дом след години. Казахте, телефони няма да има, дори явно по някакъв друг начин ще общуваме помежду си. Всичко това остава за следващ разговор. Успех на Webit 2018. Благодарим. Благодарим ви. И до нови срещи.